Българският червен кръст е основан през 1878 година, непосредствено след Освободителната война. По подобие на Руския червен кръст се изгражда структурата на Българския червен кръст. От тогава до сега организацията винаги е помагала на хората и на държавните институции. Не трябва да се забравя, че Българският червен кръст е изграден от българския народ и достойно тази организация служи на този народ. В последните години, и то особено в последните 25 години, ние, стъпили здраво на основите на нашите предци, успяхме да изградим една къща на доброто. Къща, в която всеки един може да намери топлина, любов, протегната ръка за помощ. Нашата организация е в цялата страна. Навсякъде ние имаме изградени структури, като се започнат от селата, през градовете, през окръжните центрове. Това е една мощна структура с близо 150 хиляди членове. Това е една армия на доброто. С закон от 1995 година държавата оторизира Българския червен кръст да извършва едни изключително отговорни дейности. Планинско-спасителната служба, водно-спасителната служба, бедствената готовност, безвъзмездното преударяване. Силата на нашата организация е в доброволчеството. Над 20 хиляди реални доброволци разполагат Българския червен кръст. Една голяма част от тях са изградили така наречените отряди за подпомагане на хората, аварийните ни екипи. Това са хора, които са там, където трябва. Те бяха и в чужбина, те са и в България. Не дай си Боже да се случи нещо, може да се разчита на тях. Една от приоритетните дейности на Българския червен кръст е да подготвя българското население за една адекватна реакция при бедствие, аварии, катастрофи. Именно за това държавата е делегирала на Българския червен кръст възможността да обучава българското население по първа до лекарска помощ. Изключително важно. Една стратегическа задача, с която ние се справяме изключително добре. Ние изпълняваме редица програми. Национални и международни програми. Не е тайна, че двата сегмента в българското общество, децата и възрастните хора, са най-уязвими и именно една голяма част от тези програми са насочени да се помогне на тези хора. Не трябва да се забравя, че в момента ние имаме едно огромно предизвикателство. Това е бежанската криза. Това е проблем не само за България, това не е само проблем за Европа, това е проблем за целия свят. Но аз съм дълбоко убеден, че политиците ще намерят решение и този въпрос ще бъде решен. Не може да продължава това нещо с тези нещастни хора, с тези майки с дечица, които са принудени да напуснат собствените домове. Искам да ви уверя, че ние ще продължаваме да изпълняваме нашата хуманитарна мисия, ще продължаваме да бъдем там, където има болка, където има нужда от помощ. От 1878 година Българският червен кръст е навсякъде и за всеки.